Добър вечер, това е предаването Таралеж. След паузата и ваканцията през август започваме отново. И разбира се, събитието през август беше Олимпиадата в Пекин. За съжаление, не най-добрата за нас и за нашите спортисти. За да коментираме тези резултати и причините защо я докарахме до тук, сме поканили днес нашия уважаван гост и изтъкнат бивш спортист Александър Дойнов. Нека да ви представим неговата визитка. Роден е 55-та, завършва ВИТИС в класа на професор Николай Оцканов. Артист е в Димитровград, директор на театъра в Апостол Карамите в Димитровград, замдиректор на театър Българска армия. От 2001 година е актьор в трупата на театъра на Българската армия. Но малко от нашите зрители знаят, че господин Дойнов всъщност е бивш борец и запален спортист, все още запалянко. Надявам се, че добре ви представих. Да, добре ви представих. Ако трябва с една-две думи да определите Олимпиадата в Пекин, за нас, за България, как ще определите? Зверски позор. Не е ли много рязко това определение? Това е моето определение, дали е рязко или не знам. Това е позор и погром. Това е страшен резил. Това е срам невиждан за българския спорт. Няма такъв случай, доколкото на мен ми е известно, с изключение на първите олимпиади, където са ходили по двама души, само българи в началото на 20 век. Въпреки всичко имаме медали от тази олимпиада. Имаме 5 медала. Нали? Толкова има и държавата Индонезия, която никой не знае, че има спортисти. Кажете, знае ли някой един спортист в какъв спорт се състезава на Индонезия? Добре. Сега показваме една таблица с олимпиадите от 88, Сеул, Барселона, Атланта, Сидни, Атина и Пекин, където българите се класират с по 10 златни, 12 сребърни, 13 бронзови от Сеул, след това сме с по 3 златни, по 5 златни и разбира се, днес сме с най-лошия резултат. Днес имаме общо 5 медала, докато във всички други години сме имали по 2-3 пъти повече. Класирането, вие сте прав, господин Дойнов, на 42-ро място сме, като сме били през 7-о, след това 18-то, 22-ро, 13-то. Толкова зле не е било никога. 6-ти и 3-ти сме били също на Олимпийски игри. Верно, че в Москва имаше една част от света, която не участваше. Обаче в аналите това си Олимпиада. И ние сме били 3-ти. Вие казвате, че спорта не върви на добре. Ами да кажа, че върви на добре, ако искате, ама той няма тръгне от това. Но от друга страна пък все повече от нас спортисти ги хващат с допинг. Ето, това е едно цяло. Допинга и лошия спорт. Въобще допинга и спорта е едно цяло. Така. Допинга е възможността на последните феодални структури, които са останали в света, това са международните федерации по отделните видове спортове, да контролират числото медали на всяка страна. Защо да ги контролират? Защото ако не зависи от мен колко медала ще вземеш ти, няма да ми дадеш никакви пари. Ако ми дадеш никакви пари, аз казвам, Русия ще вземе толкова, защото е дала пари. И на другите държави балтирам 3-4, които са добри, светкам още 3-4 и руснаците. Ако обаче пък те не дадат, както сега май стана, фанаха примерно 6 техни атлетки, които всичките обаче, значи целият отбор взима допинг, обаче са заловени тия, които имат шансове за медали. Махат се. Още някои махнаха и ние имахме една в дългото бягане на 1500 метра. Даниела Йорданова показваме сега, положителна допинг проба дава. Имаше само тя шанс за медал, може би, но за да се подсигурят напълно, махнаха я. И вече който па е дал, няма. Защо нашето правителство и държавата не дават пари за спорт? Изглежда не може да се краде от спорта. Ако има за гепене, ще дадат. Дават сега, после се гепи. Ето Сашо Томов, чист пример. Тук ще дадеме да купим футболисти и сега се оказа, че не мога да напуска страната. Според мен, той не бива да напуска София. Околовръстното трябва да е заградено. За Александър Томов. Да, околовръстното. Но не трябва ли да изчакаме развитието с ЦСКА, да видим какви все пак развитието го изчакахме. ЦСКА ги махнаха от всекъде. От европейските турнири. Може би Александър Томов твърди, че това са негови пари сметките и така не е той виновният за... Че отде дойдоха тия негови пари. Той какво произвежда? Да нема свини? Не, некъде у Балкана. Нищо нема. Краде като тигър. Значи за спорта положението стои така. Явно не могат да крадат управниците от него. И ето сега ще пускат централа атомна. Ще строим магистрали. От това се крадне. Защото се казва, ти ще го построиш, ма ще ме дадеш. За спорта какво да кажеш? Дай ми пари, защото ще тренираш спортистите ли? Ами ще кажа, що ти дам? Нали, те си дигат щангите сами. Добре, но точно щангите ни хващат постоянно с тези допинги, не е ли? Не може да искаш да караш кола и да нямаш бензиностанция. Аха. Значи не може да си купиш кола,
Обаче в околовръст от 800 мили няма бензиностанция. Значи ти пасиш коня, задължително. Трябва в колата да слагаш сено. Ние нямаме лаборатория като хората. Тя струва бангизи. За да правим качествени... Целият свят ги прави. Тези препарати, които не показват при пробите на антидопинговите ченгета, които не показват, че има допинг. Което означава, че това може и да не е допинг, не знам. Но не показват. Само че тия препарати са скъпи. Тоест проблема не е спорта, в лекарите и лабораторията. В известна степен е това. Пак опира до парите. Ние сме коско-жаманти държава с огромно количество олимпийски и световни титли и медали. И ние нямаме лаборатория, която да ни провери хората. Е как? Купуваш кола, па нямаш сервис. Караше 2 години, тя спира и ти си отиваш. Добре, не трябва ли да е спорта в името на, както и принципа, идеята на Олимпийските, в името на по-добър свят, на хармонично развитите хора, на здравото тяло? Значи това са приказките, дет се приказват от озверели политици глупави да баламосват хората. Така. Професионалният спорт си е бизнес. Преди всичко, ето вижте, баскетбол в Америка, футбол в целия свят, тенис на корт, така. Той си е бизнес. Това е много голям бизнес. Бербатов го продадаха за 30 милиона паунда. Значи си е бизнес. И реклама. Не по телевизията да има реклама на България, в която се излъчват 4-5 кадъра от морето и 4-5 кадъра от планините нашите и един задгробен глас казва България. Защо го казва по този начин, като че цяла България умрела, не знам. България. Абе, човек, ние сме живи, бе. Кажи България. Да. Тая реклама, за която са дадени пари, Така. не може да се сравни на 1 милионна част от един олимпийски шампион. Ама не им са дава, защото то скъпа работа спорта. А от рекламата? А от рекламата има гепсунг направено 1000%. Добре, казвайки, че и спорта не върви добре, но и футбола в това число, напоследък като че ли бележим и провали футбола. Спомням си среща на Левски с Бате Борисов. Ма станахме за Кашмир. Бият ни заводски отбори, дето те работят единия в цеха, другия в спедицията и ги взимат да играят мачове и те ни бият. В обедната почивка. Те играят, след работа играят и накрая им дават вечера. Това им е платежното. И те нас взеха да ни бият вече професионалните клубове. А искам да знам аз, кой отговаря за това, че България се провали на Олимпиадата, като тигър се посрахме? Имаше министър на спорта, сега агенция ще е Весела Лечева, преди беше Лучано. Весела Лечева, що гледа като че ли е направил световен рекорд. Тя гледа и казва, държавата трябва... Нали вие сте държавата, госпожо Лечева? Какво правите в този случай? Знаете ли? Тя беше разстроена покрай неща, ще се случи с мъжа. Ма то мина 1 година, бе. Тя може цял живот да се разстройва. Ние тогава на другата Олимпиада няма да идеме въобще, ако още малко се разболея мъжа й. Това какво ме интересува? Значи държавата в нейно лице, защото тя отговаря за спорта, да, се издани. Какво прави държавата, като се издани? Той е служител. Аз мислех, че само мъжете в България нямат достоинство. Но оказа се, че жените са още по-големи негодници. Тя не си подава оставката. Тя казва ми, те са виновни. Някакъв имагинерен субект съществува някъде из въздуха, летят пари и те са виновни тия пари. Аз стоя в агенцията, получавам пари, разпределям пари, имам власт, имам кола служебна, защото водят на вип летището с едни лимузини, дет не съм ги виждал в живота си. Аз цял живот ходя с коли 20 годишни. Тя не е виновна. Взимаш си шапката, Весе. Взимаш си шапката, Весе, и пушката и си фащаш гората, Весе. Не се прави на чичко, дръж ми кувър. И това с другата с дългите крака, дето била олимпийска шампион. Стефка Костадинова. Ама вижте сега, ние, като става дума за спорт, не се занимаваме на някой с разкрача. Да, разбира. С разкрача се разправяме на дефилетата, като гледаме манекенките. Тя е на Олимпийския комитет. България се проваля на Олимпиада. Какво правиме? Седим и викаме, ние много хубаво уредихме всичко. Добре, да, може би нашите спортисти не са толкова успешни, просто лошо поколение. Изключително успешни спортисти. Добре. Българите стават страшно за спорт. Очевидно това смесване на славяни с друга кръв тук. Защото при 8 милиона държава, сега вече 7, а съвсем скоро 2. Не е чак толкова бързо 2 милиона. И до 50 години. При толкова малка държава, нашите титли и постижения са невиждани. Вие разбирате ли, че още има 2 световна рекорда на българи, които не са махнати? А нас ни няма на картата. Хората мислят, че сме в Румъния. И при това положение председател на Олимпийския комитет гледа като Гьон Сурат. Съжалявам, че е жена, обаче кавалерското ми чувство се губи тук. Така. И председателът на Агенцията за младежта и спорта също гледа като тапир
в камерата и казват, че някой друг е виновен. Уважаеми госпожи, чантата, шапката, гримовете, пушката и вън. Стефка Костина трябва да вземе Вън. пръта, защото Да дойде някой, който ще прави нещо. Ще фанеш и ще създадеш лаборатория. Тия възстановителни, както ги нарича средства, може и да са възстановителни, съм химик. Ще вкарате пари, да ги продават. ще ги създадете. Няма да ги продават, те не ги продават. Тия дет ги продават, затова нямаме ние щангист на Олимпиада. Защото купуват от тия дет ги продават. Бианабол и Анабол, които беха преди 30 години. Нямат пари за модерни. Ами, и нямат пари за тестове, няма кой да ни тестува и не сме лицензирани. Капитан на националния отбор по волейбол, един отбор имахме. Имаме го и него и той е заловен да я показваме плазмата. Един отбор имахме и се изданихме и там. Тая федерация е командва някакъв инженер. Инженер. Той е инженер. Да си фаща линиалите да се маха, защото аз се чудя как не са го били на улицата още. Той отива и казва, бе ти има, ей, келеш! Вие сте много емоционално ангажиран. А как да е сами на Олимпиадата, аз съм болен, бе. Никога не съм виждал такъв наш провал. Може би ще извлечем поуки на другата Олимпиада. Шефката на агенцията и на Олимпийски комитет ще вземат мерки, ще дадат по-добро. Може би, ако извлечем поуки, това ще ни е за пръв път в историята. До сега нашата история показва, че ние поуки не извличаме. Не извличаме поуки. Дори и за спорта, когато става дума. Той като не може да вадиш поуки, ти не можеш да ги вадиш и за туалетната и за спорта. Всичко това е, значи ти си излез преценките. Когато си излез преценките, ти преценяваш лошо и стълбището, и спорта, и лабораторията, и жените, и мъжете, и ти всичко преценяваш зле. И никой не си отива. Няма смени, няма уволнение. Джонсонът лък. Седи, заплата, кола, привилегии. Какво е това? Добре. Разбирам, че сте разстроен много от това представяне на наша Олимпиадата. Както, между впрочем, повечето българи, които се интересуват от спорт. Сринаха се очакванията на българите за добро представяне. За съжаление, не и прецедент, тия скандали бяха отнети, бяха неотнемани медали преди, бяха забранени спортисти преди. Очаквате ли правителството и господин Станишев и Симеон Сакскобургготски, Ахмед Доган да обсъдят спортната политика в България? Може, но в други държави. Може би Доган ще обсъжда в Турския, защото турците също нямаха щангисти. Може би Станишев занимава с Украйна, те имаха повече медали от нас. Може би Симеон Кобургота ще си отиде най-накрая, където му е мястото. Къде му е мястото? Да го лекуват от слабоумие. Ами там, където има нещо, защото тук да няма нищо. Напротив, той е доста едър собственик на недвижими имоти. Това е драно, коте, това е крадено. Да си отидат там, където са им имотите сама, защото той не обърка. Аз това казах, че не си вадим изводи. Да. Дойде Симеон и всички казаха, той е. Преди това дойде Иван Костов, всички казаха, той е. След това той друг така. Абе, вие не виждате ли, че не е така? Значи, едно нещо не се прави с газа, с главата. Да, имате предвид повече мисъл да вкараме в тези неща. Отиде Гоце, президента, отиде да се снима с Румяна Нейкова на Олимпиадата, да вади дивиденти, да вади, след което показаха по телевизията базата, където те тренират до Перник, между впрочем до неговото село, до Косачите. Така. Това нещо, което показаха, ме втрещи. Тя се качва на едно като кейче, направено от дъски през 70-та година. Половината са щупени и хлътнали, дето крака й е влизал вътре да се пребие, за да влезе в един водоем целия в Жабоняк. И показаха къде спи. Има там построено нещо и то 70-та година. И от стените падат едни работи. А той отива да се снима с нея. Ами да беше там тия деца вика бащината къща, бе. Да беше нещо направил. Тодор Живков направи цял град правец. И ти си негов съратник, деца вика. Ами направи го ти това нещо да тренират тия гребци. Може би са разграбени спортните имоти през тия последните години. Не са поддържани и не са строени нови. Защо? Не помогнахте, бе, хора, а ходите се снимате с тех. Какво правиш ти, бе, като си президент, да седиш там до Румяна Нейкова? Ти ли греба? Извинявайте, но американски президент Буш беше на Олимпиадата, мисля, че и Путин ходи. Беше, ама не ходи да се снима с тех. Освен това, американците имат медали един камион. Значи Буш е създал някакви условия тази работа да става. И американците се фарат с допинг нема. Значи Буш е направил всичко и там или неговите други служби са направили. В плуването направиха чудо, Майкъл Фелпс беше уникален. Как бе? Какво говориш ти, бе?
Той има 8 златни медала, България цялата има един. Вземе това да го вземе тук, бе. Защо ще даваме на Симеон Мусала, че го дадем на Фелпс? Дай му Мусала, го не плува в руските езера. Знаеш как го ще плува? Дали е възможно да направим този бартер с Симеон срещу Фелпс? Не Симеон срещу Фелпс. Фелпс Симеон го не интересува. Фелпс не е чувал, че има такъв човек с бавно мислене. Фелпс го интересува, какво ще му дадем? Да му дадем нещо. Има още един-два с по 3-4 медала. Дайте да им даваме някакви. Що даваме на Симеон области? Един медал ни донесе. А ние му даваме половин България. Той един бронзов медал няма. Той на години не може да спортува. Като не може да спортува, що се не ходи в Испания? Ще викнем някой, който може. Ето Станишев е млад. Той по-би могъл да участва в спорта. А те в Украина имат други такива характерни спортове. Какви, например? Те са по фърленията. Наистина, техните фаргачите са най-добри. А ние така школа нямаме. Станишка си кой там се оправя, никой не му пречи. Аз нямам нищо против него. Човека сега, верно, малко е глуповат, малко е тъп. Деца вика, не се знае къв нали? Аз не мога да разбера сега къв Премиер министър-председател. Не го знам както говори къв не го знам, но то ще си излезе на бел свет, нали? То за много хора излезе. Нищо против неем човек. Да си има каква си иска работа. Не му пречи. Отиваш си в родината. Аз си стоя в моята родина. Ако обичаш и ти в твоята, нали? Той е там да роден, защото неговите родители са били... Значи там е. Това е. Там му е фърлен папа. Той то. Го дойде един ЦСК да управлява индиец мангал и да се докара. Не може да кажете, че е ром по происход индиец. Всички роми са индийци. Така ли е? Така е, не виждате ли? Не говорят същия език. Те въобще не говорят никакъв език. Имат ли писменост? Нямат. Имат ли език? А какво прочие имат? Разбирам, но да се върнем на спорта, защото се отплесваме и в други теми. Трябва да кажем няколко обнадеждаващи думи. Има ли светлина в тунела? Имаме ли шанс да се върнем в онези години, когато всички се гордеехме и стояхме залепени пред екраните? Аз съм бил спортист тия години. Не съм бил световен шампион, но мъче е това. Наблюдал съм процеса отвътре. Така. Значи, начинът е следния. Първо, държавата превръща в спорта в своя политика. И почва да го субсидира, както, между впрочем, всички държави в света. Ние няма да направим чудо невиждано. Както и ние сме го правили в България. Второ, ръководи се всеки спорт от хора, които са компетентни да го ръководят. Това, че си бил олимпийски или световен шампион, още не значи, че си добър. Че има акъл. Когато има интелигентен човек някъде, провала е почти невъзможен. Когато има тапир, ако ще да е с 20 златни медала, провала е сигурен. За справка Христо Стоичков. Нали? Да. Сега, никакъв инженер няма да командва волейбола, защото той гледа как да лапне и той се интересува от основи, темели, колони и така нататък. Волейбол ще го командва някой, който се занимава с волейбол, но от всичките, които се занимават с волейбол, ще гледаме да е интелигентен човек, а не тапанар. Но сега има едно предложение, понеже казвате за пари, кабинет има доста пари в излишъка, може да отдели, но примерно Масларова предлага да дадат безплатна почивка на пенсионерите на море. Разбира се, за спорт трябва, не е ли по-справедливо пък и възрастните хора да отидат на море? Според мен Масларова се надява тия, които отидат на море, един голям процент от тях там да привършат жизнения си път. Защо да се защото иди на море октомври месец накрая и ще разбере защо. Толкова е влажно, студено и ветровито, че здрав човек ще се стъписа. А човек на 75 години просто е хапнал бурен от към корена. Сигурно. И това значи 5000 пенсии по-малко. Те искат да ги довършат. Смятате, че това е целта на... Надявам се. И второ, идват избори, после ще кажат, ние виждате, в края път, в последните дни от живота им ги пратихме. Да им помогнем. Добре, и да гласуват за тях пак. Те, ако, не дай си Боже, там им се случи нещо, как ще гласуват повечето? Няма да могат. Другите гледат и викат, я виж нашите БСП-то как пращат пенсионерите. Верно починаха. Обаче па беше хубаво. Нали? Не е все едно дали ще умреш в една стая без парно, без хлеб, без кисело мляко, без сирене, без ток и без телевизия, или да умреш на брега в един хотел с климатик. Нека така мрачно... Ама и аз искам да умра с климатик. Нека така мрачно да не приключваме вашето гостуване тук в предаването. Исках да попитам, връщайки се на спорта, виждате ли в кабинета на Станишев някои по-кадърни хора измежду неговите министри, Николай Василев, смени 2-3 министерства, може би може да поеме и спорта, до сега пое доста неща. Жожето. Господин Николай Василев. Господин Николай Василев, известен под псевдонима Жожето. Нищо не мога... Той в което министерство беше не цъфна.
Защо да допуснем, че ако отиде в друго и там ще цъфне? Където беше човека, деца вика, остави незабележима следа. Румен Петков е бивш спортист. Ма той Румен Петков качели по-мога свърши работа. Да. Защото той са фана и направи тия мотористите, нашия полигон стана най-добрия в света. Сега вече друг е въпросът откъде са парите, ама аз не съм финансист, да знам. Аз знам, че хората напризнаха, че сме най-добрия полигон в света. Ако той поеме агенцията за Честно да ти кажа, според мен, ако той поеме, ще го прави. Да. Верно, трябва да му се забрани да се среща. И поименно му списъка с кой. Те ги имат в полиция, ще се правят, че не ги знаят. Те ги имат на всичките списъци. Значи Румен Петков е добро предложение на място на Весела Лечева. Да, по-добро от Весела Лечева в всички случаи. Весела Лечева е така жена стрелец, нали? Сега не вярвам, че цял живот, като си седел си гледал в мишената, си имал много време за книжки. Да, може би пък това пречи на нея да развие добре агенцията и да... Ми пречи. Какво да кажем на нашите зрители, които са разочаровани от тази олимпиада? Да чакат ли следващата? На следващата, според мен, сме още по-зле. Значи, дори и да направят нещо, не е възможно за един олимпийски цикъл. Ние до сега дялиме на старите муцуни. Его този гимнастика, му е 4-та олимпиада. Значи преди 16-17 години. Тоест тия хора, които отпреди са създадени от спорта. Това беше предаването за днес. Коментирахме олимпиадата в Пекин, както и съпътстващи теми олимпиадата. Останете с телевизията, не смените канала. Желая ви приятна вечер.